Уважаеми слушатели, или си събуйте гащите, или ги убуйте, защото слушате смях без гащи. Из залите на съда. Бракоразводно дело номер едно. Да влезе свидетел номер една. Ето, моя другар, за я влезах. Кажете ми име, презиме и фамилия. Е, поно я се казвам Крум. Така, презимето? И презиме, и предлете се, то се не измеря, оно се е същото. Ма кой те пита как се казваш, зими, как се казваш ли тебе? Питам те име, презиме и фамилия. Първо, второ и трето име. Крум Зарков, другара съдия. Така, трето? Трето съм го забрал, ти го не помни. Имаше още едно Крум Зарков от Бърдънкев. Добре, не, това е Бърдънкев, как ще го запиша? Па да си учил да знаеш да пишеш. Е, бата огазов съдят, развиш. Бе, ти чуеш се, кога говориш, бе, как можеш да кажеш сега? Ти съдебна дала, бе. Айди, де. Слушай сега, ти си извикан за бракоразводно дело. Гас си роден. Я съм се родил по черешево време. Га, бра, черещите, майка ми била по черещи, там е фанал коремо и аз съм изезнал колкото ма гледаш. Ебе, година е дата, не знаеш, бе. Годината е некъде измежду годините, ама дата ти, че я намериш, от си поучен. Слушай, бе, ти паспорт нямаш, бе. Я има паспорта, му не, дочерливото не мирили, па мислили, че е некой тефтерци и си избасали газовете с него. Ма как ще си избършат га... Адам го повтарям я сам. Слушай сега. Ти си извикан за бракоразводно дело, от страна на мъжа си свидетел. Тази другарка, виждаш ли я, познаваш ли я, виждал ли си я някъде? Чега да га видим. Може да тази познавам. Ле, да знаете, га съм гледал, какво съм се дървил два часа, значи е глума. Бе, нас не интересува, кой си правил, бе. Нас не интересува, кой точно си видял. Седим си ово гората, другаро, съдя и си цепим дърва. Цепим си дърва, цепим си дърва, цепим си дърва. По едно време усещам, се чуват някакви стъпки. Обръщам се, виждам те, тази другарка, с още един се фанали и се прегръщат, целиват. Прегръщат, целиват се, прегръщат, целиват се. Я трана след тех. Не съм любопитен, ама викам ти, я мога взема са най-бът. Ама, малър се! Де с такива сини, зубе? Е, даре, я реко, мога да не се е бът. Абе, разбрай ми, кой няма да правя, бе. Дай нататък, разбрай ми, кой няма да правя. Даре, даре, за ебана нема говорим, али? И легна она до учинка и почна се боричка. Ту она отгоре, оно доле, оно доле, она отгоре, она отгоре, оно доле, оно отгоре, она отдоле. И по едно време другаро съдя, он като се беше изсервил целия като лимон. Ей, че като си бръкнал в гащите, като извай един такова голем кур. Но ти каза да им казваш такива цени земя. Чакайш културно му, издай един член. Е, даре, он изведи един член, ама бая член беше. Абе, направо курси беше, ма член, да бъде как му вика, бе. Е, че горе го размандахерца насам на там, он е ми ти член. По едно време, като дигна роклите, като смъкна гащите, я като и видок, другаро седя, извинявайте, ма на путката членка да кам да знам, се не объркаме па. Служай, Ставана, ще е свърля вина на ванкади, де. Путка Сленко, умръси ме и мен, и аз ги каза. Нас не интересува, те съркоплява ли са или не са съркоплява. А те отначало така, бе, аз съркоплява. Те съркоплява, аз съркоплява, ама накрая, като са фана, като му тегли едно ебане. Марш, винага, напускай залата, кой го намери този, бе? Ма чека, бе, другаро съди, а така си го знам, така си го говорим. Ма искам да питам тая думичка член какво значи, откъде произлиза. Абе, че е това дед ти каза, да го казваш, бе. Дед вика, че го мандаерцал, бе, я било. Абе, ама член курле, бе. Е, бамо, мамат. Та мене от теке сето за курли ма има да е, бе, мамо да бъде, брат.
Бай Петко при бирника. Е, бай Петко, браве, мака ти казах да дойш да докараш 10 тагнита данък за годината, ей го накараш ги, бай Петко. Браво, бай Петко, момент да ги преброя сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, бай Петко, браво, значи 9, 9, а, чакай бе, 9, май ги объркаем, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, бай Петко, ми те са 9, бе. 9 е, но каза, 9 агнитата докара, ами е 9 агнита. Да, ма те не трябва са 9, бай Петко, а трябва са 10. 10, да, 10. Е, 10 де, ама те не са 10. 10 де, 10. Ама те са 9, бе. 9 де, 9. Ама, бай Петко, гледай сега, ти имаш данък за годината да докараш 10 агнита. 10, да. А, така пък ти си докарал 9. Е, 9. Е, 9, 9, ама не става с 10. Трябва са 10. 10 де. Абе, бай Петко, бе, ти трябва да докараш 10 агнита. 10 е, но каза 10 и 10 докараме. Ама те не са 10, бе, бай Петко, те са 9, бе. Ама 9 е. Ама кой го намери този, бе, кой повтараш с изненкът папагал, бе? Слушай сега, я е лад тука 9 човека. Я се наредят всички. Фалят всички по едно агни. Гей сега, бай Петко, 9 човека плана по едно агни, аз съм 10-я, за мен няма агни. Защо за мен няма агни, бай Петко? Е, па ти за курли ме държа да си не фанат и едно агне тебе му гадо. Запитали Шоп, защо няма ръждаемост в България? И той какво отговорил? Ама я ще ви го кажем направо, защо не има така, се каже такова. Не има ръждаемост. Ами как ще има ръждаемост? Право на право, да ви кажем, жените, нашите жени са си пички, както си треба. Обаче мъжете са ни путки. Това се казва, че ние сме еднополова държава. Е, не може да се ражда. Нема кой да ни... Ха-ха. Двама шопи отиват в Америка. И тъй като минали много път, изхарчили всичките долари и им останало само един долар. С този долар те решили нещо да хапнат, влизат в един ресторант и гледат на менюто, тъй като не могат да четат английски, четат само цените. И виждат, че пише 50 цента. Единия казва: слушай, братал, да, сега направим те така. Сега ти ще си поръчаш и ако ти хареса на тебе, ще ми кажеш да вземем и аз, да не изарчим цели от долар, нали, да издеме само поне едното. Ако не е убаво, ако е убаво, ще вземем и аз и ще се найдем, па после си видим какво ще правим. Поръчат, идва сервитьора, показват му, той вижда, отива, връща се и им казва, дава им чинията, им казва, ес, вътре имало горчица с една филия хляб. Тъй като те не можели да познаят какво е. Един е си маже на филията, едно парче голямо, лапа един голям залък и започва да му течат сълзи от очите, от носа и почва да се суполяви. Мале, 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 леле, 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 какво стана, мале, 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 какво става, бе? Нещо манчата? А, не, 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 манчата уба, манчата уба, манчата уба. Манчата, вземи си ти, вземи си ти. Я съм една, що сега минеш и ти. Вземи си ти, много е уба, манчата. Ами, що ревеш? А, рива, сетя са за майка ми, бе. Тя поне миналата година почина. Има фара жал за майка ми, та се разривах така, та ми стана мъчно. Поръчай си, много уба. Поръча си и другия, лапа и той почва да плаче. В това време другия го пита: а сега ми кажи, защо па плачеш ти? Е, па и я плачем за майка ти, че умрета, не мога да ебем пичка да майче. Двама шопи според. Слушай, Коло, извинявай, че ще ти го кажем направо, ама да ти кажам, значи твоята жена е голема курва. И къде ще го докажеш? Е, па да ти кажам, са твоята жена първо на първо целия град гайба.
второ на второ и аз гайбах. И трето на трето, какво ще кай за второто? Е, па, какво ти кажем? Първо на първо, градони не е много голем, така че не са е бали много ора. Второ на второ, жена ми е носителка на вируса СПИН. И трето на трето, коша кай за второто, а? И нещо за нежния пол. Жена моли мъжа си. Мъжа, ако ми пуснеш да отида на море сама, да се къпя, знаеш как искам да отида самичка, така да се къпя, да се отпусна, ама през цялото време ще си мисля само за теб. А па я мога ти кажем, че по-добре седиш тука до мене, па си мислиш за морето, не е ли едно и също? Две жени се оплакват. Ма какво да го правя моя, мама? Няма го, ма не се прибира цяла нощ, ма. Е, го на обяд стана, още го няма и не знам, много ме е страх да му би да е тръгнал по проститутки. Стига, ма! Ти винаги си мислиш най-лошото. Може да е умрял човека. Една майка със своето дете през една поляна върват и виждат едно магаре. Мамо, мамо, какво е това животно, ма? Това е магаре, моите момченце. Магаре ли? Гледайте. Ами, майко, що има такива големи уши? Ами, защото е слушало майка си, защото слуша, а не като баща ти не слуша, виж какви малки уши има. Ами, мамо, ами защо му и така голяма пишката пък на татко, кова е малка? Я върви, върви, тя майка ти кога ли е имала късмет? Младо семейство тръгват за морето, качват се на колата, изминават 30 км от София и там жената се сеща, че си забравила банския. Мъжо, не могат да се къпя. Как се къпя? Горе се къпя, бе. Забравя си банския. Ще купим друг, бе, жена, спокойно. Ма как ще купим друга? Съм свикнала с този, този много ми така, допието ми така ми го прави хубаво. Единствения бански не могат друг бански да носа. Аваре, бе, жена, бе, 30 км се измина и се върнем обратно. Земя се случи нещо, я се удавиш ти, я се удава, аз я нещо се случи, да не дава Господ, нали, поне аз да се удава, де. Ама не дей сега, моля ти се. Ама не, аз искам банския, моля ти се. А, чакай, бе, ми той куче дед го носим с нас, но знаеш, че е дресирано. Ще му дадем да ма помириш и по путката. И то ще отиде до нас и ще донесе банския, защото аз вчера го мерих, мириш малко. Изпращат кучето и то тръгва, чакат 1 час, 2 часа, 3 часа, 3, 4, 5, 6 часа и накрая се задава кучето и мъкне комшия да закура. Срещат се двама приятели и си приказват. Слушай, Колео, чух, че твоята жена, не знам дали е вярно, ама била във Франция. А, топа във Франция. Не, бе, ни копелите научили ли меба майката. Мъж си направил апарат, с който, когато го сложи на кръка си и застане до някоя жена, той почва да действа, ако тя е в мензис. А ако не, той не действа. Излиза да го пробва и почва да търси да види някаква жена, някой момиче. В това време среща приятела си с жена си. Здрасти, приятел, какво правиш? А, нещо малко на разходка с жената, тук сме излезли. В това време апарата почва да действа. Извинявай, само да те питам нещо, искам да проверя нещо. Насаме, кажи бе. Абе, твоята жена в мензис ли е? Другия си избърсал стата и вика, личи ли бе да му еба майката? Запитали Шопа, какво ще кажете за политиката, за парламента? А, той за парламента, ето го гледам по телевизията. Какво да ви кажа?
Е, па те, така, едни партии са събрали, там три партии стана. Едни какви бяха? Че, аз малко така ги обърквам, защото не мога да запомним. Едното беше седе... Какви бяха? Бе, седе расили. Какви ми казва? Другите, дето бяха БКП, бе. Какви бяха те? А, педесари, майк са. Педесари. Педесари има... И в средата майче имаше един доган, бе. С големия доган. Та тоя доган, ту при червените отиде па го наточи, ту при сините отиде па го наточи. И да ви кажем, парламенто е такова, некви светове. От едната страна са червени, от другата сини, а от средата турско сини. Общо лилави. И тъй като стана дума за парламента, на един митинг пред него всички викат: Демокрация! Демокрация! В това време се чува, че един бърка думата и вика: Менструация! Менструация! Друг го бутуре, брата, вика: Не викай така, бе! Демокрация, викай! Абе, карай, бе, все едно, бе. Важното е кръв да се лее. Двама мъже си приказват: Слушай, бе, много ме е страх от тая болест, спин, бе. Аз даже чух, например, че може от туалетна чиния, като седнеш и да фаниш спин. Е, то може, ама ако седнеш преди другия да е станал. Учителката задава въпрос на учениците. Деца, вчера посетихме кравефермата. Вие видяхте кравите, видяхте как ги доят, видяхте каква е чистота, но... Защо очите на кравите бяха тъжни? Кажи, Петърчо. Ами, госпожо учителка, и вас три пъти на ден да ви дърпат циците и един път годината да ви ебат, и вашите очи ще бъдат тъжни. Не се смейте и не си убувайте гащите, а се обърнете и обърнете касетата, защото следва още смях без гащите.